Музиката гали душата ми. Съм как Лили? музиката А? Готово. Мисля, че е време да свалим това и да видим колко перфектно и божествено е станало. Добре. Добре, свали го сега. Вълнуващо. О, мисля, че е било прекалено. Казах ти го. Какво? Не е ли божествено? Или ти защо каза това? Какво има? Нищо. Като това? Аз приличам на пиле! Не! Махни го от мен! Лили, махни го от мен веднага! Прочети инструкциите на кутията. Кутията? Кутията. Кутията. Тя къде е? Не знам къде е кутията. Не, Намери я, къде я започва остави? да ме сърби. Добре, аз идвам. Не, моля те. Аз не мога да ходя на танци такава. Хайде, Лили, знам, че този път ще стане така, че махни го от мен. Махни го от мен. Добре. Божествено. Или още не. Не е станало изобщо. Още приличам на пиле. Просто не разбирам къде сгрешихме. О, да! О, не! Не. Не разбирам. Да. О, не. Не разбирам. Резултатите, те са напълно гарантирани. Страхотно. Но ще се появят едва 24 часа след поставянето му. Не преди утре. Не и преди утре. Но как ще отида на танците? Не. Успокой се, де. Ти си Рут. Твоят рутски стил управлява. Винаги си била фантастична. Да, това не е проблем. Предизвикателство. Предизвикателство? Това си е проблем. Само си ме представи като... пиле. На танците. Не. Имаш хиляди инструкции за красота в канала си и съм сигурна, че в някой от тях има съвет как да бъдеш супер готина. Ето така. Да, може да е нещо като Рут със стила на Рут. Да. Как е? На мен ми харесва. Страхотно! Точно сега да се концентрираме над важното. Силвия изобщо не може да танцува и нещата с Дейв отиват на зле. Той много обича да танцува. Аз умирам да видя лицето му, щом разбере, че гаджето му танцува по-лошо от жираф на скейтборд. Но Лаура нали ще я учи? И по-добре. Ще я научи на онзи абсурден танц, който тя може. И щом Силвия не може да танцува, само аз ще бъда мега звездата на партито. Рут. Аз трябва да се подготвям. Добре, роклята е вече готова. Екологичният аксесуар също. Остава само да си сложа гримовете и да си оправя косата. Най-перфектната. Да помогна ли? Мисля, добре. че ми трябва почивка. Вземи, намажи ме с повече от него. Сигурна ли си? Хайде де! Разбира се. Що от нея? Не е била активна изобщо в мрежата от 2 дни. Аз си знаех. Бъзлата Силви няма да го направи. И когато изтече срокът, всички ще видят, че с мен шега не бива. Точно така. Но е сигурно, че тази целувка няма начин да се повтори. Това беше ясно и никога няма да се повтори. Всичко готово ли? Да. Постът ще е публикуван след 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Рутъм, ние знаем всяка една крачка на Силвия и не може да е тя. То единствената, която знаеше за тази флашка, беше Нора. Питах... Те са ми като
жаба. Цяла нощ не можах да спя. Гледай нагоре. И то само заради Силвия. Пак ли? Сега пък какво? Има голям късмет. Първо, заради видеото с интервюто. А сега дори открадна моята целувка с Давид. Добре, май си права. Все едно, че е игра, в която Силвия те бие с 2 на 0. Не го казвай повече. Добре, няма да казвам, че тя те е победила. Лили! Виж, ще трябва да го обясня на това момиче, че никой не се закача с Рут Оливера. И как ще стане? Ще намеря моята флашка. Но флашката ти вече не съществува. Аз я посмачках добре. Ако си я смачкала добре,